където Лозинското закрива на детето, взима децата на майките, пък ми помните да оставят помощи. И те ги взимат главно на българки и някакъв път или някакъв бе случай, но ми че да връщаме децата на майките. И в такива случаи също, особено като където стане по-шумно, може да има някаква възмездие. В случая, защото гледам, че прокуратурата го маска в този случай. Много сериозно взета въпроса. Стигна до най-високо ниво. Но, обаче, ако не беше стигнало до най-високо ниво. Нищо нямаше да направи. Дори сега. Как да ви кажа, заслугата е на медиите, да? Да, на медиите, защото се тръгна на троя социалното мрежа. Това, че са разпространители. Той да вече не беше. Не, първо беше. Преди още това. Първо беше репортаж по телевизията. На тези бичите тогава даваха гласност и оттам на тази бичи се задейства. Обаче гледам, че са подимани обвинения за лика тези. Да, и за хулигански. Това означава, че сигурно следващата някаква ще го освободи. Аз се спомням, демократина, единия как се сил. За средна. Да, средна телесна, особена жестокост, хулигански. Дали хулигански го помежа, защото е извършил. А само да ти кажа, това е било написано, защото тук няма лодето и лодера, няма лощупено. Но това е било написано. Ами, той може да стане безсъзнателно състояние. Вие сте да като лодери да сте станали безсъзнателно. Това е самостоятелно основание за да се ставаме на средна телефона. И с това, как се казваш, съдебна медицина, се го написа това доктора така. Точно това е, защото се опитват явно на мачка случая. Искат да ги изсъдят, да не го разкарят на бързо на Швеция, да не са шумни глупи. Този човек трябва да се бъде съден. Той ще бъде. Да, и вие да се търсите на правата и по гражданска пътка за обещение. Да, взела съм на това. А това да ви питам един, да знаете ли да ви как да се правя. А, сам го правя. Добре, добре. Да, той ни е от София с връзки и аз го познавам, той не ме познава, ако искате питайте го за мен, той е много добър адвокат. Моята дъщеря и се обадихме, обадихме се, тя се обади в София.